мога да си казвам от нея всеки ден и да бъде много здрав. А нашия приятел е Витан Полинеско, той е... Топо усмихи се! Конфитюра има ли ситно нарязани по-то? И сега да, нека да направим една страхотна снимка с графини. Я да опитам. Нашият фотограф ще ни направи една... Съюза на преработвателите на плодове и зеленчуци в България има вече 20 годишна история и той обединява предприятия, които преработват селскостопанска продукция в три направления. Едното направление е замразяване на плодове и зеленчуци, другото направление е изсушаване на плодове и зеленчуци и третото направление е консервиране в метални или стъклени опаковки. Предприятията, които кандидатстват в нашия съюз, са най-големите в България и представляват 80% от преработвателния бранш в страната. В формата на Interfood & Drink вече трета поредна година правим рекламно шоу на нашите продукти, като тази година мотото на шоуто е Здрави от малки, което ни накара да извикаме най-добрите специалисти в областта на детското хранене, да извикаме родители, да извикаме представители на контролните органи и всички заедно да обсъдим ползата от консумацията на консервирани плодове и зеленчуци и предимствата на тези консервирани плодове и зеленчуци, като вносните такива, които са третирани с много химикали, пътуват дълго време и качеството са много по-лоши от тези консервирани. Успяхме да привлечем много публика, поканихме деца, които да научат как се прави лютеница, как се прави конфитюр, да почне да различават отделните зеленчуци и плодове, да научат защо са полезни плодовете и зеленчуците и мисля, че не напрекрасно. А какви послания отправяте чрез събития като днешното? Ами посланията са това, че думата консервиране малко зле се приема от консуматорите, защото смятат, че с консервирането на един плод и зеленчук се отнемат едва ли не най-важните достоинства и качества. Не е така. Консервирането на нашите продукти протича при много нежни условия. Тоест, примерно, едни кисели краставички, един компот се пастеризира в порядъка на 3-5-10 минути, което всички случаи запазва максимално техните качества. За разлика от месото, което се консервира с часове наред, тогава вече наистина се унищожават голям брой от полезните елементи в месото. Докато при консервирането, пресушенето също се запазват качеството, защото там сушенето се извършва при много благоприятна температура, за да не се унищожават, даже ензимите остават живи в голяма степен активни. При замразяването се извършва рязко, при шокови условия, този начин също се запазват максимално полезните съставки на зеленчуците. Така че нашето послание към консуматорите е ящи по-добре български консервирани плодове и зеленчуци, защото те са консервирани по най-елегантен начин и се запазват всичките си качества, колкото вносни такива, които имат далечни страни с непозната химията.